Бъдете вдъхновени от Бога. Защото вдъхновението в Бога ще докара Бог при вас, кой казва амин на това слово. Божествената сила да дойде със силна намеса върху вашия живот, да кажем едно голямо амин на това слово. Врага няма място в домовете ви, в животите ви, в семействата ви. Врага трябва да го мразите и врага е дявола. Той няма място, не се съгласявайте с неговите лъжи и с неговите престъпления, които върши върху вашия живот, защото Бог е по-силен, кой казва амин. Защото Бог е по-силен и по-реален да победите врага, но сами не можете. Ако имате Святи Дух, побеждавате. Бъдете пълни с Божия Дух, да кажем голямо амин. Той няма място върху вашия живот, защото живота ви принадлежи на Исус Христос. Не дайте място на отмъщението, да отмъщавате, но дайте място на гнева на Бога във всичко. Той е справедливи. Бъдете благословени. Нека да кажем амин. Бъдете вдъхновени от Бога. Защото вдъхновението в Бога ще докара Бог при вас, кой казва амин на това слово. Божествената сила да дойде със силна намеса върху вашия живот, да кажем едно голямо амин на това слово. Врага няма място в домовете ви, в животите ви, в семействата ви. Врага трябва да го мразите и врага е дявола. Той няма място, не се съгласявайте с неговите лъжи и с неговите престъпления, които върши върху вашия живот, защото Бог е по-силен, кой казва амин. Защото Бог е по-силен и по-реален да победите врага, но сами не можете. Ако имате Святи Дух, побеждавате. Бъдете пълни с Божия Дух, да кажем голямо амин. Той няма място върху вашия живот, защото живота ви принадлежи на Исус Христос. Не дайте място на отмъщението, да отмъщавате, но дайте място на гнева на Бога във всичко.